Уважаеми дами и господа, преди 2 години с госпожа Йотова бяхме натоварени от вота на 2 милиона българи да поемем отговорните длъжности президент и вице-президент на Република България. Днес сме тук да отчетем втората година от мандата. Това бе година на илюзорна стабилност, нарастване на беззаконието и ерозия на демократичните завоевания. Година, в която президентската институция често бе последната бариера пред лобистското законодателство и безотговорни политически действия. Ще започна с външната политика и отбраната, в които ролята на президента е най-съществена. През 2018 година продължих активно да отстоявам българските позиции по европейския и световен дневен ред. Външнополитическата ми програма включваше 19 събития извън пределите на България. 12 държавни глави посетиха страната по моя покана. Проведох десетки срещи с високопоставени чуждестранни представители. Задълбочих диалога с лидерите на всички балкански страни за укрепване на сигурността и развитие на свързаността и просперитета в региона. При посещението ми в Сърбия, заедно с държавния глава на страната, посетихме нашите сънародници в западните покрайнини. Президентът Вучич се ангажира лично с проблемите на българското малцинство. Решени бяха дълго отлагани въпроси, като финансирането на медиите на български и вписването на женските фамилни имена. Проведох 3 срещи с президента на Македония. Договорих участието на македонска рота на парада на 6 май, което бе символен жалон по пътя на сближаването на двете приятелски страни. На срещата с президента на Турция ясно поставих нашите очаквания за добросъседски отношения, основани на взаимно уважение и за възстановяване на работата на комисията, в чието правомощия е въпросът за компенсацията на тракийските бежанци. При посещението си в България, президентът на Словения откри първата пряка въздушна линия между двете столици. Упорито отстоявах идеята за изграждане на Институт за устойчиви технологии в Югоизточна Европа. Имаш съществено значение за научната свързаност между балканските страни. Инициирах и меморандум за разбирателство, който все още не е подписан от премиерите на държавите от региона. Тристранната среща на държавните глави на България, Австрия и Румъния в Руси засили фокуса върху Дунавската стратегия, като събра представители на местните власти, на бизнеса и образованието. Убеден съм, че Дунавската стратегия е инструмент за икономическото съживяване на Северна България, който трябва да бъде използван. При всички срещи и форуми в европейски формат отстоявах основополагащите принципи на Съюза за единство, солидарност и равнопоставеност, за укрепване на сигурността, за пълноценната интеграция на българската икономика, наука и образование. На срещата на върха на НАТО поставих приоритетите на българската страна, свързани с укрепване на колективната сигурност и на необратимостта на процесите на модернизация на българската армия. На конференцията за климата в Катовице защитих работните места в българския въгледобив и плавния преход към енергетиката на бъдещето. Посещението ми в Москва възстанови политическия диалог на най-високо ниво след дълго прекъсване. Българското общество очаква правителството да материализира огромния потенциал в двустранните отношения. Срещите ми с държавните и правителствени ръководители на страните от Близки и Далечни изток и Северна Африка бяха в изпълнение на заявената от мен позиция за развитие на отношенията с държави с висок инвестиционен потенциал и с такива, с които ни свързват активни търговско-икономически отношения от близкото минало. На срещата с премиера на Китай Ли Кацян предложих идеята
за създаване на Център за глобално партньорство, която бе лансирана от него и българското правителство на форума 16+1. Водените от мен бизнес делегации и организираните бизнес форуми доведоха до конкретни сделки с чуждестранни партньори. Изнесох публични лекции в Оксфорд и на Парижкия форум за мир, които допринесаха за утвърждаването на българския поглед върху европейските и световните процеси. И тази година приоритет за мен и за вице-президента бе поддържането на жива връзка с българските общности зад граница. Като върховен главнокомандващ на въоръжените сили, бях силно ангажиран с развитието на сектор сигурност. Проведените консултативни съвети за национална сигурност, диалога с ръководството на Министерството на отбраната, срещите с личния състав при посещенията в формированията, откориха проблемите на въоръжените сили, на които предлагах решение. Настоях да не се повтори пропускът от 2017 и да се подготвят на време договори за поддържане на техниката в изправност, очаквайки, че въпреки обещанията и тази година няма да се реализират проектите за модернизация. Оказах се лош пророк. Докато порочната комисия за изтребителя в Народното събрание от 2017 блокира модернизацията за дълъг период, то последните решения на управляващите окончателно я опорочиха. Бяха предприети уместни, но все още недостатъчни стъпки за преодоляване на некомплекта от личен състав и повишаване на неговата мотивация. Средствата за ремонт на авиационната техника се заделиха много късно и ефект може да има едва след година-две. До тогава нальотът остава опасно нисък и рискът от авиационни произшествия ще продължава да расте. Темповете на разработване на програмата за развитие на въоръжените сили 2032 изостават от усложняващата се среда за сигурност. Трите проекта за видовете въоръжени сили не могат да решат дълбоките организационни, структурни и технологични проблеми на българската армия, които изискват всеобхватен подход. Воден от убеждението си за утвърждаването на законността като фундамент на демокрацията, наложих вето на 7 закона. Тук искам да бъда пределно ясен. Ветото не е акт за противопоставяне на Народното събрание, а възможност за постигане на ефективно и справедливо законодателство. И не броят на ветата, а липсата на реално обсъждане на повдигнатите с тях проблеми може да девалвира този конституционен инструмент. С всяко едно от наложените вета отстоявах конституционно признати ценности, които са обединяващи за българското общество. Опазване на националното богатство, защита на основните права на гражданите, справедливост и ефективно правораздаване. Парламентът се съобрази само с едно от тях – за промените в закона за приватизация и следприватизационен контрол, но това спести огромни средства на българските данъкоплатци. По същите принципни съображения 5 пъти сезирах Конституционният съд. В 2 от случаите Народното събрание само отмени тихомълком атакуваните от мен разпоредби. Това ме кара да вярвам, че има смисъл да продължавам да реализирам поверените ми правомощия срещу противоконституционно законодателство. Симулирането на обществен дебат по актуални теми и на диалог между институциите и гражданите бе основен приоритет в дейността на президентската институция. Президентството организира конференции и кръгли маси с участието на отговорни институции, наши и чужди експерти и граждански организации, които намериха широк отзвук и формулираха ефективни решения,
в борбата с корупцията и с несправедливостта, в борбата срещу бедността и неравенствата, за интеграцията на хората с увреждания, за гарантирането на честни и демократични избори. Проведох множество срещи с общините по проблемите на местната власт, с синдикатите, с работодателски браншови организации, с водещи чуждестранни инвеститори, с научни и творчески съюзи. И тази година поддържах пълноценен диалог с основните вероизповедани. Повдигнах и темата за националното единение. Това не е апел за индулгенция на виновните, за изтриване на миналото или за празнословие. Това е зов за обединение на обществото там, където е необходимо всенародно усилие. Спасяването на българската демокрация, отстояването на гражданските и социалните права, на националния суверенитет, изискват обединени усилия. Намилеещите за България срещу онези, които я плечкосват, на почтенните срещу корумпираните, на демократите от разни цветове срещу автокрацията, на почтенните граждани срещу онези, които манипулират избори, на свободомислещите срещу онези, които потъпват свободата на словото. Единението изисква надмогване на партийния егоизъм и личните амбиции в името на национални цели. Уважаеми дами и господа, България се намира в критичен момент от своето развитие. Преди една година в тази зала пред вас заявих, че обществото ни трябва да отстои демократичните си права и свободата на словото и да се пребори за налагането на върховенството на закона. За съжаление, българската демокрация ускорено губи позиции. Свободата на словото е обект на преследване. Последните критични гласове в българския ефир и изтъкнати професионалисти се притискат с инструментите на властта. Доверието в парламента достигна критично ниско ниво. Все повече закони се изменят кардинално с преходни и заключителни разпоредби и се избягва общественото обсъждане и оценката за въздействие. Законодателният процес става непредвидим и елиминира гражданското участие. Лобистското законодателство измества безцеремонно обществения интерес. Сриват на доверието и противоречията в коалицията. Блокират възможностите за конструктивни реформи. Липсата на прозрачност, отчетност и отговорност в управленските решения се разшири и като обхват, и като размер на разпределените публични средства. Това ставаше с опипване на прага на търпимост на обществото и постепенно увеличение на размера на средствата. След като обществото не реагира на 500 милиона за язовири, без обсъждане, без санкция на Народното събрание и без обществени поръчки. Защо да не се разпределят по същия начин 1,35 милиарда за магистрала? След като предходната година беше похарчен изкуствено формиран излишък от 1,7 милиарда. Без правила, без критерии и прозрачност. Защо да не се разпределят по същия начин миналата година 2,7 милиарда? След като стана практика Народното събрание да прегласува своите решения по разпореждане на Министерски съвет, защо да не се прегласува и финансовата рамка от 1,8 милиарда и да платим много повече за изтребители? След като е възможно еднолично да се изхвърлят фирми от големи обществени поръчки, защо по същия начин да не се реши кой ще бъде изтребителят?
докато се кълнем в Европа. Разчитаме на еврофондове и чакаме да ни пуснат в еврозоната. Ние изхвърляме европейските участници от конкурса за нов боен самолет в разрез с процедурата, разработена по европейски модел. И правителството за европейско развитие на България твърди, че този антиевропейски избор е геостратегически. Всички тези действия засилват усещането за корупция, за лични интереси и зависимости. Свикнахме скандалите у нас да се вихрят възходящо с годините. Но бутафорният конкурс с изтребителя извади порочния стил на управление на международната сцена. Запоставени като надежден партньор, погазващ предварително разписани и възприети в съвременния свят норми. След провала на големите енергийни проекти, модернизацията на въоръжените сили засили убеждението, че България губи суверенитет и не е в състояние сама да взема стратегически решения. Защо се възмещаваме тогава, че не ни пускат в Шенген и еврозоната? Въпрос на доверие. А то не се печели с неуморна декламация на евроатлантическите ценности, а с тяхното осъзнаване и прилагане. Това обаче изисква компетентност, почтенност и отдаденост на обществения, а не на лични и корпоративни интереси. Декларациите на някои политици, че олицетворяват евроатлантическите ценности, са най-сигурният начин българите да бъдат отчуждени от тези ценности. И ако все още има колебание дали властта ни приближава към Европа или ни тласка към третия свят, то със сигурност ни отдалечава дори от копенхагенските критерии за приемане в Европейския съюз. По първия критерий, дали институциите са стабилни и гарантиращи демокрацията, върховенството на закона и човешките права. Напротив, от законотворчеството до управленските решения, сме свидетели на непредсказуемост, погазване на закона и фаворизиране на корпоративния интерес. По втория критерий, дали икономиката е пазарна и способна да издържа на конкурентния натиск в Европейския съюз. Напротив, вместо предприемачество и инициативност, основани на конкуренция, инициативност и ефективен менеджмент, се стимулират бизнес кръгове чрез протекции и скандални обществени поръчки. А лобистското законодателство задушава все повече конкуренцията, инициативата и прогреса. Успехите, които афишира властта, не променят живота на мнозинството българи към по-добро. Мантрата за стабилност и икономически растеж, който между другото е сред най-ниските в Централна и Източна Европа и стабилно ни закотвя на европейското дъно. Не може да заглуши най-важните индикатори за качеството на живот и доверието в държавността, демографията и чуждестранните инвестиции. Топенето на нацията е факт, при това с драматични темпове. Бягството на младите в чужбина не спира. Задълбочават се неравенствата и бедността. Маргинализират се цели общности по социален признак, който се усложнява и етнически. По последни данни на БНБ, 2018 година е истинска катастрофа за чуждестранните инвестиции, а затварянето на предприятия е трайна тенденция. България не успява да развие своя най-ценен капитал – хората. Чак след 9 години управление
той започна да се оформи като приоритет по отношение на образование, здравеопазване и социална дейност. Но не като устойчиви философии на управление, а по-скоро под уличен натиск от отделни общности. Не като дълбоки ефективни реформи, а като раздаване на пари в изборна година. В тази критична ситуация очакванията на обществото са за неотложни и всеобхватни спасителни мерки, за повишаване на жизнения стандарт и качеството на живот и за излизане от демографската безпътица. Каквито и съвременни икономически, данъчни и социални модели да прилагаме обаче, тази цел е обречена, ако не извършим най-важното. Радикална промяна на политическата среда и на стила на управление. Историята е показала, че закърняването на представителната демокрация води до концентрация на политическата власт в тесен елит, който трансформира тази власт в икономически облаги и ги влага в още повече власт. Така този елит бетонира властта си и порочният кръг се затваря. Оттам и растящите бедност и неравенства, незадоволителният темп на развитие, настъплението срещу демокрацията, чувството за обреченост и безпътица, емиграцията и демографската катастрофа. Крайно време е да се разграничат корумпирани от ограбвани. Сенчест и олигархичен бизнес от почтено предприемачество. Механизмите за контрол над властта трябва да бъдат разширени и да включват не само формална проверка на имуществените декларации на политиците, но и какви пари харчат, имат ли свързани и подставени лица за скрито придобиване на фирми, активи, имоти и сметки у нас и в чужбина. За да върви обществото ни напред, трябва да се възстанови доверието на гражданите в държавността. А това неизбежно преминава през възмездието. Безкомпромисно наказателно преследване на корумпираните и грабителите. Апелирам Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество, прокуратурата, МВР и службите да навлязат и в старателно отбягвания периметър на властта. В потенциални зависимости между политици, собственици на фирми, които печелят крупни обществени поръчки и потенциални подставени лица. Ако това не стане, разпадът ще продължи. А търсенето на справедливост може да излезе извън рамките и механизмите на закона. Управляващият елит трябва да реши въпроса за ускореното икономическо и социално развитие на страната. Който иска да управлява, трябва да предложи високо образовани, компетентни и почтенни хора, мотивирани да работят в полза на обществото. Ако партиите искат да видят себе си на бъдещия политически хоризонт, трябва да се чистят от некомпетентни и корумпирани кадри с управленски амбиции. Ако нашето общество осъзнае своята сила и отговорност, то може да се справи с истинския проблем на България. Безнаказаните престъпност и корупция. Ако се справим с този проблем, ще се гарантира прозрачна и справедлива обществена и бизнес среда, в която и другите проблеми ще намерят своето решение.
В заключение, формирам съвет за стратегическо развитие на България. С участието на интелектуалци и високо квалифицирани специалисти. Той ще трябва да разработи и предложи алтернативи на институционалния блокаж, на икономическото, на икономическия и идеен застой, в който се намира страната. Съставът на съвета ще бъде обявен с указ идните дни. Страната има нужда от нови идеи. България има нужда от таланта, труда и дързостта на всички българи. У нас и зад граница. Предстоят ни избори, предстоят ни месеци на гражданско и идейно усилие. Вярвам, че заедно ще изведем България по пътя на демокрацията и просперитета. Благодаря ви за вниманието. Давам думата на вицепрезидента госпожа Йотова. Добър ден, уважаеми колеги! Уважаеми господин президент, благодаря ви за изминалата година, за отношението и за подкрепата, която срещнах във всяко едно свое действие и във всяка една своя позиция. И най-вече в осъществяването на една голяма идея и цел, национална, за която говорихте и вие, а именно единението на българската нация. Голяма част, уважаеми колеги, от дейността на мен и на моя екип беше посветена на връзките ни и изработването на съвместни политики заедно с нашите сънародници зад граница. Коя е отправната точка на нашия президентски екип? Именно, че българите зад граница не са по-стари и по-нови мигранти. Те са представители на българската нация, на българската култура, на българското самосъзнание и традиции навсякъде по света, където живеят. За нас те не са другите българи. Българското им самосъзнание, произход, националност, чувство за принадлежност не са и не могат никога да бъдат поставени нито в скоби, нито в кавички. Не можем да си позволим повече разхищение на националния ресурс и следва спешно да си отговорим на въпроса. Каква е стратегическата ни задача като нация? Как да ги запазим тук? Как да предотвратим теча към други държави? Как да се опитаме да върнем голяма част от този потенциал в страната ни, а тези, които не можем, да работим заедно с тях в името на България. През 2018 година се срещнахме и работихме заедно с българите от историческите ни диаспори, Централна и Западна Европа, Южна Америка, Съединените американски щати. Какво ни казаха те? Необходима е цялостна държавна политика. От образованието, запазването и развитието на българския език до създаване на условия в България за тяхното връщане. Какво трябва да предприемем? Спешно трябва да се актуализират няколко закона в страната. От закона за българите в чужбина, дори до закона за дипломатическата служба. Належащи проблеми и решения. Първия, безспорен приоритет, това е запазването, развитието и разпространението на български език. Уважаеми дами и господа, съществуват реални опасности и рискове от изчезване на български език в историческите ни диаспори след повече от 200 години, по различни причини. Предлагаме на всички нива на контакти, подписване на двустранни, многостранни споразумения, непременно да се поставя условието за защита и развитието на езика ни. От българска страна пък имаме нужда от по-последователна политика, връзка с преподаватели, квалификация на учители, не на последно място, убеждаване на семействата от български произход за това колко е важно да се пази езика ни. Искаме ново училище в Одеса, но едновременно с това българската държава в последните години допусна да се затвори българското училище в Будапеща. Мрежата от съботно-неделните български училища трябва да се разшири. Това е извода, направен от мен и моя екип. В 40 държави в момента има 362 такива училища, които ползват повече от 11 милиона лева от българската държава. И още 70, които са спонсорирани от частни лица. В тези училища има над 30 000 деца, които учат български език. Утре те са носители на нашата българска култура и самосъзнание.
Предлагаме създаването на национален фонд, който да подпомага тези училища, защото дълбоко сме убедени, че тази мрежа трябва да се разширява и няма как да достигнат ресурсите от националния бюджет. Този фонд може да бъде част от друг голям финансов фонд за подкрепа, национален за подкрепа на българите зад граница. Още по-амбициозни трябва да бъдем при признаването на български език като матуритетен. Първите крачки са направени, даже в някои щати, в Съединените американски щати, вече младите хора получават така наречения печат за двоезичност, който им дава още един бонус в кариерата. Много ресурс с неамбициозни резултати. Това е равносметката от възможността деца, млади хора от български произход да се учат в нашите висши учебни заведения. Всяка година завършват около 2000. Нито им подаваме ръка за по-нататъчна кариера, нито ги включваме в системата на българската икономика, дори не знаем къде са. Едновременно с това сме царе да създаваме толкова административни пречки към тях, че за съжаление една част вече приети се отказват да учат. А икономиката ни има нужда от тях. В момента заради собствените ни неуредици, работодателите казват, че нямат приток на такава свежа работна ръка, а в същото време с другата ръка ние ги отказваме. Българската култура. Готови сме с концепции за създаване на Български културен институт. Много работихме. Това ще бъде институт за културна дипломация, разпространение на майчиния език и връзка с българските общности. Впрочем, само две страни в Европейския съюз, освен нас, това са Литва и Кипър, не притежават такъв институт, който влече след себе си съответните резултати. Концепцията ни е въз основа на международния опит, лична среща от мен, проведена с 80 български интелектуалци. Проучени са практиките на всички представени у нас културни институти. И нещо много важно, имаме тук, макар и рядко, институционалното съгласие на другите власти в държавата и не ревнуваме, но искаме най-накрая да тази идея да бъде реализирана. Още повече определени политически сили напоследък приказват същата посока. Основният проблем са връзките за българи с българите зад граница. Готови сме с проектна платформа. Целта е изграждането на световна електронна мрежа, която да свързва българите по света, както и създаването на едно гише за връзка с българската държава. Голямо изпитание пред всеки български гражданин зад граница е да влезе в дебрите на сайтовете на министерствата или агенциите на институтите, от които има нужда, за да получи информация за себе си. Тя трябва да се превърне, разбира се, в национална платформа един ден. Това, което предлага нашия екип, е пилотния проект. Надяваме се да имаме последователи. Не по-малко важен е въпросът за представителството на българските общности. Въпросът е уреден до някъде в страните, където пребивават и живеят наследниците на нашите исторически диаспори. Но отдавна трябваше да намери решение въпроса за създаване на обществените съвети от по-новата ни миграция със свой статут, със свои правомощия и със свои отговорности. Уважаеми дами и господа, време е за нова политика и взаимоотношения с нашите сънародници навън. Освен просветителската, читателската дейност, могат да се направят по-тесни контакти и съвместни инициативи за бизнес, за привличане на работна ръка, за съвместни проекти. Те имат желание за това, само някой трябва да ги чуе. Впрочем, това е желанието на големите работодателски организации в България. Често обаче не съзнаваме потенциала, не ги включваме в националните ни политики. Общо взето не ги питаме за нищо и еманацията на такъв тип отношение и политика, за съжаление, беше през 6-те месеца на българското председателство, където парадоксално, но факт, българските общности зад граница по никакъв начин не бяха включени в програмите и никой да ги попита за нищо. Отношението на България към сънародниците прозира и във факта, че до този момент няма никакъв разговор за съдбата на нашите сънародници във Великобритания при един, втори или трети вариант на предстоящия Брексит, както и за съдбата на наистина малкото, но все пак имащи български предприятия в Англия. Политиката на сънародниците ни зад граница е важна, но наша отговорност е да се предотврати изтичането на българските граждани навън. Останахме твърде малко. Системата ни убива, скандираха хората само преди няколко месеца по улиците на България. И неведнъж чухте, и чухме всички, че ще търсят късмета си навън. Как да разчетем тези думи? Ще дам моя прочит. А то е,
Не искаме да оцеляваме поединично, да планираме ден за ден, защото не намираме перспектива, защото искаме в отчаянието на изгубената справедливост да намерим вяра, че ще има решение. Необходима е държава, която се грижи за своите граждани и тази държава да не ни разглежда като поданици. Българите се чувстват често извън държавата. И когато това е така, все повече се късат връзките помежду ни като граждани. Вижте какво става по улиците, агресията, оцеляването поединично. Каква да е България, в която ще растат децата и внуците ни? Какво е мястото ни в Европейския съюз? Как ще постигнем единението вън и вътре в страната? Това са много трудни и сложни въпроси, но са въпроси на национална кауза, противно на внушенията, че сега, след като сме вече в НАТО и Европейския съюз, нямаме нужда от каузи. Напротив, имаме нужда повече от всякога. Отговорността на нашето поколение е в запазване на българската нация. Ужасно клише, но безпощадно вярно. Икономическият модел на следващите няколко години ще предотврати демографската криза, ще спре изтичането на активните хора и спонсорирането в крайна сметка на чужди икономики. Икономика и демография са теми, които изискват национален консенсус с целия потенциал, разум, грамотност на нацията. Те не са подвластни на политически мандати. И точно тук на разделението и партизанщината трябва да противопоставим държавата, която не е остаряло понятие, а най-сериозният дефицит в България в момента. След 12 години членство в Европейския съюз вече имаме преценка къде сме и какво трябва да правим. Стига да знаем, че трябва да го направим. Позволете ми, уважаеми дами и господа, в навечерието на европейските избори да кажа няколко думи по тази тема. България за четвърти път ще участва в труден период, много високи нива на евроскептицизъм, предстоящо излизане на една страна по един член 50, който никога никой не си е представил, че ще бъде задействан и никой не знае как да го реализира, с голяма въпросителна къде ще поеме развитието на Съюза. Не 5, 10 години безвремие са слаби политики. Това бележат двата мандата на европейските институции, последните два. 10 години, в които живеем под сянката на поне две много тежки кризи – икономическа, финансова и социална и криза на сигурността, без политически отговор. Изборът изглежда много малък между запазване на сегашното статукво в Европа и Европа на скоростите, т.е. няма избор. Не приемам политиката на свалените платна. Не можем да чакаме големите въпроси да се решат отново от старите държави членки, а след това по стар български обичай – да гледаме отстрани, да се вайкаме и да се питаме защо така стана. Едновременно с това, от последните дни имаме една много положителна новина. 60% от българските граждани казват, че искат България да бъде част от европейското семейство и чакат активната позиция на своите политици. Трябва ни национална визия за активната роля и политическото влияние на България през политиките на Европа. Смели предложения пред Европейската комисия. Категорично отстояване на българските интереси от сегашни и бъдещи евродепутати. Твърди позиции и решения пред правителствата на останалите за сега 27. Коя е първата крачка? Ами предстоящата кампания за европейските избори. Кое е първото и задължително условие? Национално разбирателство по въпроси от български интерес и визия за промяна на Европа, споделена от всички партии. Ще кажете, ма как така? Всяка партия отива със своята платформа. Да, така е. Но има поне 7 точки, които са от национален интерес и колкото по-близки са тези позиции, колкото по-сериозен е националния консенсус и колкото по-добро е желанието и възможността и умението да намерим съюзници, толкова повече интереса на страната ни ще бъде защитен. След успешното председателство и налагане на темата за Западните Балкани, трябва да бъдем дългата ръка на Европа в тази част. Комисар по разширяване би увеличило влиянието ни, би направило би ни дало възможност за включването на България в берлинския процес. Това е икономическата стратегия на Европа към тази част на Балканите, към Западните Балкани. Тук са големите проекти, а има голям риск България да остане в страни, защото тя формално не е част от тази концепция, но трябва да се положат всички усилия за включването ни. И накрая, колеги, има една дилема, която стои пред всеки един от нас, като европейски
граждани, тя е национална дилема. Повече интеграция или повече суверенитет? Тя не е плашеща. Тя просто изисква конкретни отговори. В нея е закодиран целият разговор за осите, пистите, скоростите, за развитието на Европа от тук нататък, но и за нашето място в тази система. Суверенитетът и патриотизмът не отричат Европа, а Европа не отрича националната идентичност. С български адрес това означава да се пазим и показваме страната си. С най-старата държавна традиция в същия този Европейски съюз или поне между страните от Европейския съюз, с културно-историческо наследство, с памет. Ей, точно това, за съжаление, не показахме през 6-те месеца на българското председателство. Едновременно с това, последователно трябва да провеждаме политика срещу пренаписване на историята. Много са желаещите за това, от всички страни. Започнахме кампания за съхранение памета на българските будители. Това беше нашия мотив, това беше аргумента, за да започнем конкретни инициативи. Българските будители са нещо уникално. Те родиха българската нация по време на Възраждането. Започваме с възстановяването и с цялостна кампания на къщата на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Хора, които са оставили много трайна диря в паметта ни, най-големите дарители в българската история. Благодаря на карловци, на Министерството на туризма за предложенията, за съвместната работа и най-вече за ентусиазма и за желанието. През изминалата година сме провели над 30 срещи с училища, читалища. Посветили сме много дискусии на образованието, на сегрегираните училища, на малцинствата, на агресията в училище, но временно с това и в подкрепа на талантливи млади българи. Подробна информация всъщност за тези срещи можете да видите на нашия сайт, където подробно ще бъде качен нашия отчет. И ще завърша с нещо много важно. С отстъплението от човешките права. С популизма и разделението не само в Европа, но и тук. Аз съм на страната на тези, които няма да допуснат да се създаде интернационал на националистите. Това е моето верую и това е отправната точка в моите действия и в моята политика. Искам да благодаря накрая на всички свои колеги, на моя политически кабинет, на секретарите и съветниците на президентската администрация. Тази огромна дейност. Без вас, уважаеми колеги, нямаше да бъде нито толкова компетентна, нито толкова ентусиазирана и амбициозна, нито с толкова добри резултати. За вас, колеги журналисти, благодаря за съвместната ни работа. Що се отнася до конкретните отчети на комисиите, които господин президент е възложил на мен, на тяхната дейност, можете да се запознаете още днес на нашия сайт с всички цифри, статистика и онова, което ви интересува. Благодаря ви за вниманието. Преминаваме към въпросите, колеги, заповядайте. Вера Александрова от Българската национална телевизия. Господин президент, през изминалата година много често критикувахте управлението, направихте го и днес. Според вас, какво е необходимо да се направи, кое е добре за страната да се направи от тук нататък? Поддържате ли още тезата си, че в момента България няма нужда от извънредни предсрочни парламентарни избори и бихте ли подкрепили създаването на един нов политически проект? Три въпроса. Първия. От началото на своя мандат следвам много ясно кредо. Законност, справедливост и суверенитет. И това е моята посока. Законността е алтернатива на произвола и лобизма. България затъва в институционална безпътица. И утвърждаването на закона е първото нещо, което трябва да направим. Да пречупим корупцията, да си отвоюваме свободата на словото, защото виждате какво се случва с критиците на властта. Да върнем усещането на гражданите за сигурност и справедливост. А това всичкото започва с безкомпромисно прилагане на закона. Въпросът вече не е дали, а кога по отношение на предсрочните избори. Но за да имат те смисъл,
трябва да имаме реформирани изборни правила, които да гарантират честни избори, които да ни гарантират, че сами се избираме управниците. Това означава машинно гласуване, видеонаблюдение на броенето на бюлетините и попълването на протоколите, премахването на така наречения втори протокол от секционните избирателни комисии, който е обект на манипулации, актуализация на избирателните списъци. Дали бих подкрепил нов политически проект? Да, ако той отстоява тези ценности и работи за модернизацията на България. Следващо. Заповядайте, БНР. Мира Стефанова, Българско национално радио. Господин Радев, има ли нужда президентската институция от повече правомощия, за да решите проблемите, с които не сте съгласен в настоящия модел на управление? Ще наложите ли вето на промените в закона за защита на личните данни, както ви призова Асоциацията на европейските журналисти? И госпожо Йотова, намеренията на правителството са да отпаднат даването на български паспорти срещу бързи инвестиции. Смятате ли, че това е достатъчно, за да се реши проблема? Да, спойде. Благодаря, господин президент. Веднага ви отговарям на този въпрос. Целият закон за даването на българско гражданство, за предоставяне на българско гражданство, се нуждае от много сериозен ремонт. Аз ще изчакам предложенията, които Министерството на правосъдието обеща да качи на 30 януари в реформа на закона, но това, което чувам до сега, едва ли е удовлетворително. Искам само да кажа, колеги, една подробност. Тези промени, които вие визирате в закона за гражданството, никога не са били предмет на ревизия на самия закон. Те са влезли през други два закона. Закона за чуждестранните инвестиции и закона за чужденците в България. Закона през годините е кърпен много, в резултат на което има и тези недомислия. Да, против това съм да се дава българско гражданство за български инвестиции. Бих подкрепила този текст. Разбирам, че такова е намерението и на Министерството на правосъдието. Но закона се нуждае в ревизия и по отношение даване на гражданство за български произход. Уточняване на това, що е възходящ родител и много други неща, които сега нямаме време да изясняваме. Надявам се да мога да кажа пълното си становище след 30, когато видя промените, които се предлагат. Но този закон, само още едно изречение, не може да се гледа сам за себе си. Той трябва да бъде в пакет, заедно с закона за чужденците в България и закона за българите в чужбина, тъй като отново ще се създадат противоречия в тези текстове, ако не бъде гледан цялостно този пакет. На въпроса ви за правомощията на президента. Виждате, че с годините правомощията на президента непрекъснато се отнемат. И по отношение на формирането на важни независими органи, и по отношението на службите, които преминаха към Министерски съвет с мълчаливото съгласие на предишния президент. Дали ще се потърси увеличение на правомощията на президента? Зависи от развитието на политическите процеси в страната и решимостта на обществото да се пребори с имитацията на управление. Ако и следващият парламент излъчи компромисна и блокирана в зародищ коалиция. Или пък формира безпринципна голяма коалиция в името на властта. Това ще бъде последното раздаване на картите в настоящата политическа система. По въпроса ви за закона за защита на личните данни. Закона постъпи в президентството в края на деня в петък. И моят правен екип вече активно го анализира. Защитата на личните данни е важен елемент от защитата на правата на личността. И тези права трябва наистина да бъдат гарантирани. От друга страна, обществото трябва да бъде защитено от корупцията и беззаконието, което е не по-малко важно.
Точно на миналогодишният отчет заявих пред вас, че борбата с корупцията е оставена да се води от гражданите и медиите. Ако допуснем да бъдат прегазени последните почтени журналисти и медии, които се осмеляват все още да критикуват властта, ние сме загубили битката за България като правова и просперираща държава. Следващо. Господин президент, госпожо вицепрезидент, искам да попитам какъв ще е статута и правомощията на този стратегически съвет, който ще създадете. Второ, искам да ви попитам, тъй като чухме доста критики към правителството и управляващите, вие дали виждате за изтеклите 2 години пропуски във вашата дейност? И трето, дали бихте инициирали референдум и на каква тема, ако да? Така. По отношение на съвета, вече казах достатъчно ясно, че той ще предложи идеи. Но тези идеи трябва да бъдат подкрепени от хората. Защото ние трябва да осъзнаем едно, че никой не може да не реши проблемите без наше участие. Колкото пъти сме разчитали на чудо, и спасени, толкова пъти сме оставали излъгани. По отношение на референдума. Референдумът е наистина мощно оръжие на пряката демокрация. И трябва да подхождаме много внимателно към него. Преди всичко, референдум не се организира самоцелно. Трябва да има идея, която да узрее. И нещо много важно, трябва да се създадат такива условия, че референдумът да бъде успешен. А сегашното законодателство е една огромна бариера пред успешните референдуми и виждаме резултатите от тях към момента. Така че този мощен инструмент на пряката демокрация не трябва да се допуска да бъде обезличаван. И още един въпрос. Да, какви пропуски? Мога да кажа само, че искам да благодаря на българите за тяхното доверие и подкрепа и това ми дава сили да продължавам напред. Следващо. А имахте ли вие въпрос? Не. О, не. Аз нямам въпрос. Един въпрос към госпожа Йотова. Госпожа Йотова, вие казахте, че е време за нова политика към българите в чужбина. А не мислите ли, че такава политика отсъства и ние се сещаме за тях само когато идват избори? И втори въпрос към господин Радев. Господин президент, вие засегнахте темата ваше слово за изтребителите. Ако си спомните, през 2012 година аз правих едно интервю с вас в вестник преса. Те и други изглежда помнят, да. В вестник преса, в който вие говорите за F-16. Сега това интервю се размахва от господин Цветанов постоянно. Бих ли го коментирали това интервю? Благодаря ви. Ще отговоря на вашия въпрос така. Очевидно, че на мен и на господин Радев не ни предстоят скоро избори. И както виждате, се занимаваме много основно и много плътно и много амбициозно със създаване на политика за нашите сънародници навън и не само за тях, а заедно с тях за България. Много усилия коства. В момента тя е разпределена в няколко институции, няма никаква координация между тези институции, няма национални приоритети, няма дори информация къде са, колко са и с какво се занимават тези хора. Нямат никаква връзка с българските институции, една голяма част от тях. Така че сме започнали буквално от нулата. Да, срещам известни трудности в контактите си с другите институции. Не зная дали това е продиктувано от ревност, от неразбиране или може би от несхващане колко са важни тези политики.
Така или иначе, през миналата година успяхме да пробием. Създадохме няколко работни групи, заедно с Народното събрание, с няколко министерства, с Българската академия на науките, Обществения съвет, който към мен работи за политиките за нашите сънародници навън. Имаме цялостна концепция. Ще я представим. Една добра щафета, която искаме да подадем. Нека да видим каква ще бъде реакцията. На въпроса за тази прословута статия. Не случайно бях заявил, че настоявам за по-добро образование, защото някои политици трудно осмислят това, което четат. И аз ви благодаря за тази статия, господин Генов, но тя започва интересно. В нея много ясно заявявам, че е най-добре да закупим нови F-18 Super Hornet или нови Eurofighter Tranche 3. Но не можем да си го позволим. Ето, точно и така започва тази статия. И 2012 година финансовата рамка за изтребителя беше 700 милиона лева. И никой от новопроизведените изтребители F-16, Gripen, F-18, Rafale, Eurofighter не можеше да се вложи в тази рамка. Те оставаха много далеч отгоре. И основната теза, която прокарвам в тази статия, е точно за избора на нов изтребител. Защото не това е моето предпочитание. Не стар F-16, а нов изтребител. А F-16 е посочен като единствения възможен избор, защото е употребяван и единствено той може да се вложи като пълноценен пакет, защото не е само изтребителя, а там е и наземно оборудване, въоръжение, контейнери, системи за подготовка на мисиите, обучение. И точно там се обосновават много ясно тези тези. Стига, разбира се, този, който чете, да може да ги разбира и да може да ги прилага. И не аз съм се сменил мнението за изтребителите, защото като президент никога не съм им изразявал такова мнение. Други хора непрекъснато си сменяха мнението. Помните за царицата на боя, помните как трябваше и трите проекта да вървят заедно. Точно така трябва да бъде. Имаше големи декларации за това. Виждате какво се случи. Помните изявленията за противопоставяне на различни сектори от нашето общество. На изтребители, много скъпи, на пенсии и влакове. Помните как се заклеймяваше, че в никакъв случай не трябва да купим най-скъпите изтребители. Какво правим в момента? Точно обратно. И ще се позволя още малко, няколко думи на темата изтребители. За разлика от политиците лобисти, аз не говоря за изтребители. Никога като президент не съм казвал кой изтребител е по-добър и кой изтребител трябва да купим. Но винаги съм настоявал за обективна, прозрачна, равнопоставена състезателна процедура. Защото само такава може да доведе до най-добрите условия за България и до защита на нашия интерес. Ще припомня и това, което казах. Конкурсът е опорочен. Той започна като състезателна процедура и приключи като фарс. Използва европейските партньори като статисти. Нашите лобисти запоставиха стратегическия партньор САЩ, като му присъдиха служебна победа. А това няма как да се хареса на българите. Засипаха ни с всякакви заклинания, които бяха като димна завеса за реалните предложения. Някой от вас в края на краищата разбрали кой какво ни предлага и срещу какво. Беше изготвен документ
с невярно съдържание, който да вкара в заблуждение и народните представители. Изговориха се маса лъжи, и то от хора на високоотговорни политически постове. Не само по отношение на качества, способности, условия и цени, но и в разрез с ясно приети и разписани документи и от Министерски съвет, и от Народното събрание. Никой вече не говори за индустриално сътрудничество, и то в областта на високите технологии, така важно за България днес. Ние сами зачеркнахме критериите за състезателност, които да ни дадат най-добрите условия. И така ощетихме себе си. Затова в момента отиваме в неизвестното и ще плащаме явно много повече. Следващо. Епицентър. Господин президент, след тези критики срещу управлението, има ли тема, по която да можете да диалогизирате с правителството? Да влезете в диалог, да влезете в разговор? Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос. След тази оценка за конкурса за изтребител, какво е вашето мнение? Трябва ли да се започне от нулата? И към вас, госпожо Йотова, проблема за българите в чужбина явно е много сериозен. Смятате ли, че българската държава има адекватните механизми, с които да привлече българите в чужбина към България? Благодаря. Този път аз. Добре. Не виждам база за партньорство при сегашния курс на управлението. Той е конфронтационен и често погазва закона. Правителството концентрира власт отвъд отредената му по Конституция и нарушава баланса на властите. Това личи и в отношението му към Народното събрание, и във външната политика, и в изпълнението на закона за държавния бюджет, и в други сфери. По отношение на изтребителя, дали ще се започне отново и как, това е решение на правителството, което то прехвърли удобно на Народното събрание, за да се размие в колективната безотговорност на парламента. Тяхно е решението, тяхна е отговорността. Заповядайте. Няма конкретни отговори, няма такива механизми, няма такова виждане, няма такава политика. Няма как да ги има без и ние българите тук да знаем как ще се развива България в следващите 5, 10, 15 години. Кой е нашия икономически модел? Дали това трябва да бъдат високите технологии, който и господин президент имаше няколко такива срещи, имаме огромен потенциал и тук в страната, даже ако щете и традициите в това образование, в това производство, туризъм, селско стопанство. Ако ние имаме една разписана политика в следващите години и не се прави всичко на парче, и се правят различни инвестиции без да се бъдат обвързани с общи икономически поглед, никой няма да привлечем. Нито са достатъчни сантименталните писма, които им пишем, моля ви, елате, върнете се, защото имаме нужда от вас. Нито са достатъчни големите сбирки, които се правят на великденци, на успели млади българи навън. Те са добре дошли. Само, че след първия и втория ден на пребиваване в България, на третия ден те ще попитат какво предлага страната ни, как ги мотивира. Затова икономическа, умна, разумна, реалистична политика ни е много необходима в следващите години. Не е толкова трудно. Знаем какъв е националния ресурс, знаем какви са параметрите на националния бюджет. Знаем приблизително какво ще получи България по еврофондовете в следващия 7 годишен период. Хайде този път наистина да направим така, че да има развитие от освояването на тези средства, не само освояване. Общественият съвет, който ще заработи към президентството, това е моето виждане за него, ще има точно тази цел.
По отношение на една друга част от българите, които работят легално или полулегално в страните от Европейския съюз, не случайно преди малко споменах, че нямаме никакво виждане за тези, които не знае каква част ще бъде от тях, но ще потърсят пътя назад към България от случващото се във Великобритания. Когато говоря за план, това означава конкретна политика, така както направиха вече във Франция, в Германия, в една Чехия, при различните варианти на Брексит. Колко и как ще струва това на нашите социални системи, защото една голяма част от тези хора нямат социални осигуровки. Как ще бъдат вплетени в системата на работните места. Ето това е нещо, което България трябва да направи. И в най-добрия случай, най-добрия вариант, и в най-лошия, на така наречения твърд Брексит, в който действително няма как да не бъдем засегнати. Когато говорим за цялостна политика за нашите сънародници навън, това не си представите като някаква лабораторно разработена програма от културни празници, традиции, изучаване на български език в някаква степен, защото и там има какво да се желае. А цялостна политика за единението на нацията, използвана на потенциала на българите, които сме тук, и тези, които са зад граница. Това е и тяхното желание. Последен въпрос, колеги. Нова телевизия. Господин президент, вие казахте, че словото, цитирам, е обект на преследване. Конкретно бихте ли могли да ни кажете, визирате обвинението към Елена Йончева и ако да, това означава ли, че вие декларирате вашата подкрепа към нея и разбира се нейната позиция, че цитирам, това е една политическа репресия. Благодаря. Първо, категорично не визирам само госпожа Йончева. Знаете, случаите и в БНТ с госпожа Ахчиева. Имам информация и за много други журналисти по провинцията, които са преследвани с различни инструменти на властта. Що се отнася до госпожа Йончева? Расте убеждението сред българските граждани, че това е политическо преследване. Защото реалните виновници за създаването, за политическите протекции и за разграбването на КТБ стоят извън обекта на обвинение. Ето това е огромен проблем. И ако наистина госпожа Йончева се подвежда под отговорност, защото е знаела за престъпният произход на средствата, то това поражда много и тежки въпроси. Госпожа Йончева ли подкара множество държавни институции и предприятия да си влагат парите в КТБ? Или управляващите по това време и защо не се търси отговорност от тях? Те са били длъжни да знаят за характера на тази банка. Госпожа Йончева ли запушваше очите, ушите и устите на контролните органи, БНБ, МВР, ДАНС, които са били длъжни по това време да установят всички тези неща, а не получаващите пари от банката? И защо ръководствата на тези органи по това време не са подведени от отговорност? Госпожа Йончева ли връчи наградата мистър икономика? Госпожа Йончева ли водеше по списък политици за получаване на пари на ръка от банката? Има ли други медии, които са получавали огромни суми от тази банка? За какво са ги използвали, какво са направили с тях? И като големи медии, защо те не са разбрали за престъпния произход на парите и защо те не са подведени под отговорност? Тези въпроси ще продължават да тежат и трябва най-сетне да искаме ясен, конкретен отговор. Благодаря. Благодаря ви. Успешен ден. Благодаря.